Какво става, хора, и добре в днешния клип, аз съм Пикекса и тук сме с Алекс. Здравейте, хора, днес аз ще ви обясня какво ще правим в днешния клип, челлендж. И така, челленджа е, като кацнем, вземаме оръжието, първото оръжие, което намерим, го вземаме и като видим човек, като го убием, трябва да вземем неговите оръжия и нашето оръжие го изхвърляме. И нека да започваме. Моля се да не влезе. Лилав чест! Не ми дава да вляза! Ще чупа, брат, съжалявам. Не ми дава вляза. Нищо. То Ето, това е... вземай го за теб. Ей, Аз имам хе! лилав снайпер. Ей, хе! Жив и здрав. Аз имам лилав снайпер, брат. Е, Това е браво! много добре. То това си убил. Да? Намерих тук някаква помпичка, брат. По-добре Еми няма няма да... къде я ползваме. Аз снайпер, сега ще ги чаткам. Че, брат, аз тук ама... Опа, без искам стрелнах. Исках да си вземам патронките. Идвай към мене. Аз трябва да смахна снайперчето. Откъде ми... В момента съм на 15, откъде? Стиго бе. Добре, спокойно. Аз имам право да му взема хилчето, нали? Оп, чест! Чай ще търся за хилове, човек. Може ли? Не, остави. Вземи си го. Виж, тук е това го изяш. То ще ми... 30. Ще дава, ама все пак. Хето само горното, аз отгоре... Мисля на щита съм 80, пък на хилото съм... Аз на двете съм на 100. Оп, 23. Брат, ама как ще хвърля лилавия снайпер? Я няма какво да правя. Аз сега с помпа не знам на какво ще правя. Не, ела първо за кола. Добре. Виж, вземи тия банани. И такова изелки. За хилането. Добре, ама е сега след малко. Човек, Къде? бързо. То аз между другото в момента не трябва да се бия много, защото ще умра след малко, може би. Бързо. Добре, убий го. Втори човек. Да, това не е го приятел. О, ти сега имаш право да вземеш две оръжия. Да. Значи ще взема и това, ще хвърля ето. А брат, тя имаш право да вземеш 3 оръжия. На 80 съм, а не ми дава повече за такова просто. Ето тук има медкит. Добре. Има медкит и бандаж. Стой, че аз имам 4 патрона, брат. За какво оръжие ти трябва? Това. Пистолет. Пистолета? Пистолет, да. Ела. Просто пистолетче. Мерси. 30 патрона. 34. Мерси. Добре. Чуй, не дей да скачаш, Атка, ела сега скочи върху колата отгоре. Чакай, сега ще се качва. Защото бота е вътре, аз нека един бот. Да работи за нас. Къде ако има звук на Dodge Challenger? Да. Няма много гориво, тъй че сега ще трябва да слизаме. Тук да стрелят. Скачай. Както ви обещах, качеството вече ще е на друго ниво, както може да се види. Значи трябва да взема снайпер. Значи аз ще взема снайперчето. Това пак всичко е за тебе, да. Не, вземи си че нещо сега. Охо, това стана 164 патрона. Аз нямам какво да взема, братле, аз нямам право. Къде? Да. Не ми презареждай по-бързо, бе. Чувам. Аз сега съм с 9 патрона. Маляк, не мога да целя никой, това не е сериозно просто. Това оръжие е някакво отвратително, човек. Добре, избирам си ето е това. Взех ето това от този човек. Човек, аз това пистолетче не мога да направя нищичко. Че нямаш ли други оръжия? Не, това е. Пистолетчето нищо не мога да направя, човек. Сега трябва да намерим една G-класа, примерно. То не примерно точно не трябва G-класа, защото да може всичките ботове да ги наймем. Вземем оръжието. Нищо, че аз губих. Вземи си едно оръжие, няма значение, хората не ме интересува, ако ще напишат, си с пистолет само. И там. Това ще взема. Благодаря на Алекс за милия жест. Това е бота. Ботката, да.
Да, това е много дразнещо, братле. Той хвърля като някакви хора, Ето, бе. ето, още един. Сега ще го убия, стой. Айде, отрепа Браво. го! Браво, бе. Отвой да вземеш нещо. Къде го, къде го? Той избяга Его, ли? Не бе, его. Добре, на малко, на малко. Чакай, аз сменя оръжието, човек. Така. О, ма то аз взимам май почти същото. Само че с 400 патрона. Стрелят ме Там е, отне. там, стреляй. Добре, набих му 42. Къде е го? Не е ли то в колата? Къде има човек в кола? Ето го, бързо стреляй го, Алекс. Което със снайпер. Аз вече го заобиколя. Алекс, брат, имаше някакъв дет избяга с някаква кола. Его, тук има един, бързо. Ма това сякаш нямам снайпер, нищо не мога да направя. Пича, ма стреля с нещо много яко, брат. Аз като нямам снайпер, брат, какво да правя? Айде, чакай. Чакай, нямаш ли снайпер? Не. Трябваше да го барта. Ма то, защото съм бавен на къл и го бартих него. Стой, поне да отидем в това. Зоната. Да. Айде, левел up. За малко да го отсиля. Айде, отрепа го! То взима медалон. Вземи помпата. Чакай, стой малко. Не взима медалон, така хората ще видят това. Вземи го и ми го дай след това. Вземи сега медалона за тебе. Чакам, аз Взели ще го? го... Да, май да. Добре, ела сега при мене. Айде, отрепах още един! Ма то там има медалони, трябва... Брат, чуем да взема медалоните. Добре, ти иди, брат, че тук... Аз съм на малко. Не, на малко на 53. Пичове, трябва... Защото някои хора че кажат, че не съм честен, си хвърлям пистолетчето. И аз ще хапна, брат, тук ще се медкитна. Не, стой... Аз взех медалоните, така че... Пичове, имам 3 кила, така че, браво, много добре справяме за сега. Може аз да направим виктори. Плувай, ще побърз. Откъде да плувам? През гората? Аз тук да свърши недосвършената работа. Хора има тук. Добре, стига съм силвал като някаква женичка, отивам да се бия. Аз тук само си взимам патроните. Да, добре. Имаме шанс за Виктори, манячета. Нали, пишете, ако искате или какви други игри искате да играем. Пишете какви други игри искате да играем. Предпоръчвайте някакви за PlayStation. Още един отбор трябва да убием. Да. То път някакаме като предния път, в смисъл отбор слабати, защото предния път ни разкостиха. Не, братле, това ще е най-малумното ми умиране на света. Чакай, стой. Ето, което. Аре, бе, защо не ми дава да го целя? Добре, убих единия, трябва само другия трябва да убием. Айде, Виктори! Това беше от нас, хора, надявам се клипчето да ви е харесало. Абонирайте се за още подобен контент и чао!